Фойерверки и пиратки по празниците. Традиция или опасна глупост? Здравейте, приятели! Аз съм Ани и създавам мини вселени в орехова черупка на Анистик. Този въпрос ми възникна в главата, след като моя клиентка се свърза с мен с една малко по-необичайна молба. Интересно ми е да чуя и вашето мнение. Миналите празници една дама се свърза с мен за помощ. Тя искаше да подари на своята половинка мини вселена, с която да му съобщи нещо лично. Разказа ми, че не понася пиратките и фойерверките. Смята, че те са опасни и плашат животните. Тя ми сподели, че те самите имат 2 кучета и всяка година по празниците изпадали в паника от шума. Скимтяли, тичали във всички посоки и се чудили къде да се скрият. Затова този път тя решила вместо шум, светлини, тълпи да избягат от града и да посрещнат празниците на тихо място, в малка къщичка, само двамата и техните кучета. А мини вселената, която изработих за нея, трябваше да изразява точно това. Те двамата пред схлупена каштурка с чаша шампанско в ръка, кученцата как си играят пред тях, а от другата страна красиво послание за семейството, спокойствието и коледните празници. Този малък свят играеше ролята на покана, която тя знаеше, че той няма как да откаже. Ами вие на какво мнение сте? Според вас фойерверките и пиратките са част от традицията, радост и нещо, което се чака с нетърпение, или са ненужен шум, опасност и стрес за животните? Напишете какво мислите. Ще чета всички коментари.